Шегата хрумнала на местен инженер след посещение в Америка. Той изрязал буквите от ламарина, от кметството предоставили дървените колчета. Надписът кацнал на хълма с магарешка каручка и Горни Вадин се прочул. По-известни зарад буквите, защото до сега не сме имали такава радост. При хубаво време Холи Вадин може да се види от въздуха и от румънския бряг. По суша обаче Горни Вадин е почти недостижим, заради лошия път. Забравени сме от Бога. На 110 км сме от Враца, водиме Съврачански окръг, а на 50 сме от Плевен. И нито едните, нито другите подават някаква ръка. За сега най-радостни от словесната игра между Холивуд и Горни Вадин са децата. Най-якото се, ако Брус Уилис и Чък Норис минат покрай мен и все едно са тръгнали да снимат някой филм. Оживяват се и възрастните, въпреки тревогите. Всичките се хвалят с Холивуд и нашия Вадин пак така. Дай Боже, след този надпис, след тази известност, нещата да потръгнат, да се съживи селото, да дойдат инвеститори. За да не остане след време от мястото, единствено причудливият надпис на Баира. Забити ви новините от Холи Вадин, Маргарита Стефанова.